na turista, velho. Você gosta pra mim. A café. Olê, olê, olê. Vamos lá. Isso é o que eu escolhi. Vai pra você fazer isso, Borja. Vai pra você fazer isso. Ih! Borja, Café? Поднимем ноги и все спали. А я сам да избършам само. Беше отпадаш без бой. Искам да ти кажа, да си има така ще бие жена. Така че, Рики, не? Така не е интересно, Рики. Ако съм как ще пръкнем между краката, честно, ако съм на това место, ама... Знам, Майкъл. Срещам се двама приятели, че майка е. Много жалко, Не правиш вече. Абе, те не знам, защото ти. Само една. Ама, вече от те, дай ма да кара. Аз не знам,